Здравейте! Поставяйки се за цел да развиваме най-добрите в българския бизнес, чрез обучение и семинари от световна класа, поканихме Майко Гилви и Дерек Арден за следващото ни голямо събитие. Това са два семинара, които ще се проведат последователно на 28 и 29 май в Интерекспо център София. Майко Гилви е председател на Британската асоциация на професионалните лектори и има 25 годишен стаж като консултант на малки, средни и големи компании, помагайки им да увеличат печалбите си и оптимизират разходите си. Той ще говори в България за оптимизиране на печалбите и управление. Това ще стане на семинарът му на 28 май. На 29 май Дерек Арден ще говори за успешни преговори, техники и стратегии как да го постигнем това дори с най-трудните ни опоненти. Повече за събитията и пълна програма ще намерите на www.moreprofit.tothetop.bg или като се свържете с мен в контактната информация по-долу. Благодаря ви и до скоро!